Болницата в Казанлък, като всички общински болници, е на твърд бюджет, откъдето идват и финансовите затруднения. Бюджетът се оформя на базата на закупени услуги и дейности от здравната каса. Това коментира доктор Стефка Димитрова, председател на Комисията по здравеопазване в Общинския съвет в Казанлък. Тук искам да вметна, че тези дейности са на база на клинични пътеки и разрешени за работа от Министерство на здравеопазване. Клиничните пътеки са въведени 2006 година по времето на сегашния временно изпълняващ министър доктор Семерджиев. От тогава до сега, повече от 10 години, тези клинични пътеки не са остойностявани. Въпреки значителното повишаване на цените на консумативи, на медикаменти, на електричество и на ред други неща. Бюджета, който получаваме от Районна здравноосигурителна каса, не е помръднал, точно обратно. Все по-малък става, независимо от горе изброените фактори. Според доктор Димитрова, за отношението на общината към болницата в Казанлък свидетелства и реализацията на проект реконструкция, обновяване и оборудване на болницата на стойност 3 милиона 323 хиляди 180 лева. Благодарение на усилията на общината и ръководството на болницата са увеличени заплатите на работещите в тази сфера. Закупени са 70 апарата за клиничните отделения и компютърен томограф, 16 слайдов на стойност близо 1 милион лева. Един от сериозните проблеми, пред който е изправена МБАЛ доктор Христо Стамболски, е липсата на кадри. Проблема, който е за цяла Европа, липса на медицински специалисти. Значи, по последна статистика в Европа липсват около 1 милион лекари. В България проблема е също толкова голям. Като факт мога да ви отбележа, че от тези 77 работещи лекари някъде около 50% са в пенсионна възраст. 9,7% от медицинските специалисти също са пенсионери. Във връзка с този проблем, след обсъждане с община Казанлък, беше въведен фонд за млади специализанти, който е единствен в страната, на стойност 30 000 лева. Като младите специализанти биваха са обвързани с трудови договори да продължат по-нататък работа в лечебното заведение. Създаденият фонд инвитро е дейност, с която община Казанлък дава своя принос за младите двойки с репродуктивни проблеми. Такава програма също е единствена в страната ни. През 2014 година бяха отпуснати 7 000 лева за тази програма. 2016 година, 2015 година сумата нарасна на 10 000, а тази година се гласува сума от Общинския съвет двойно по-голяма на стойност 20 000 лева. Гордост за всички участващи в тази програма е, че вече имаме 5 бебета, 5 нови жители на община Казанлък. Ежегодно община Казанлък отпуска сума за болни граждани с ниски доходи. За 2017 година общо сумата е 10 000 лева.